ви представим. Имаме едно време, двама хлопача. Чакай, дай аз така. Казвам, не знам, а другия... Бембузъл. Така, тук да се види обратно. Сега ще теглим и ще плюем. Сега ще ми опратиш, нали? първи ще бъде Бомбонките. Всеки има близнак. Сега първа аз ще тегля. Да видя само дали с на английски език. Може малко водичка. Да, това е курва. Може и на мен малко. Изтеглих това. трябва ли двете? Майка ми няма много пари, но това не може. Трябва и двете. Не само единия. Това не е моята тротинетка. Това е Вайо, но не за моята. Това май беше от вкуса на трева, но Да, беше вкусна. Сега кари тегли вкусно. Да затворим очи по-добре. Не искам да се затворим. В момента си избрах едничко, искам да е това шарено. Шаренкото. Това сцена. Да, давай. Ето го, бомбончето шареничко е. Ето за моята тротинетка. Много е яко. Вкусно. Сега аз изтегля. Много вкусно. Това не знам какво е. Паста или бебешки кърпички? И как се казва? Не. Това е кокос. Тя тегли. Повърня или праскова? Искам кучка храна после. Не, няма. Вече се затворим, че ще теглим. Ще се затворни. Георги! Георги! Светко! Напълно малко. Не знам. Казвам се Георги. Това е ужасно гадно. Това ми гледате ще е нещо. Кучка храна или шоколадко. Имаме шанс да пропуснем едно и да се вземем много. Имаме. Ма, аз такава не тегли. Изял повърнята. Това мисля, че е развалено яйце. Дан-дан-дан! Ето това. С такова. Не ме плюй поне де. Аз си вземам кучка храна или пудинг. Какво беше вкуса? Шоколадов пудинг. Шоколадов пудинг! Наред. Имам шоколадов пудинг. Това е същото. Много вкусно. Искам да питам кучка. Вече отново гледаме да си избера. Искам и аз едно шарене. Кучешка храна. Шоколадов пудинг. Това е шарене. Което аз изтеглих. Беше ужасно. Аз ще изтегля да се стои в лош. Това е тути фрути. Аз ще изтегля кокос или бебешко кърпиче. Много са такова. Аз ще изтегля. Кажете Т, кажете И, кажете Ф, кажете И. Какво се получава тути фрути? Кучешка храна. Кучешка храна. Сега усещам какво е кучешка храна. Иначе не е толкова гадно. Сам трябва. Тази тубичка е моя. Вече ти ще. Това е бомбона оранж. Гиди. Офай.
вентилация сега ми го развали на място. Ето. Айде стегли. Тегля. Знам, но други. Ето тук са видовете по мен. Лагай. А днес изядам паста за зъби. Изяде пак зъби. Пламеници. Мяу. А Боровинка е паниц. Паста за зъби е леколици. Linda si bada Mateo. Linda si bada Mateo. Linda si bada Mateo. Linda si Дано да е вкусно, защото вчера плюх Хари Потър. Искаш ли? А ти искаш ли? Да, искам. Аз мога да го усета само с близане. Затова не го взема. Това дано да е шоколадов. Аз изядох пудинка. Кари, какво беше това, което яда? Аз не знам. Спри. Много драго. Шоколадов пудинг. Пудинг. Чай. Ето. Ти крачка, погледни сега, какво там е игра? Знаеш ли кога ми помага да си чупиш главата? Това не е игра вашето. Хайде малко по-внимателно. Ще си изкараш въздуха. Не. Окусена тревичка. Опа. Окусена тревичка искам. Ето я. Не бе, ето я. Даде. Някой да ги държи. Окусена трева. Или лайм. Лайм. Лимон. Зелен лимон. Зелен лимон. Аз ядох вкусното. Дано това да е... Супол или прясна круша. Може ли да й дадете едно бомбонче? Не. Те са гадни. Това е. Можете ли бели? Не. Суполче. Не може. Може ли? Нищо не може. Иво, чехло. Това е кари. Моля те, Кари, може ли едничко? А ти ме далеко може да ги спечелка с тях. Аз ще взема. Пак. Дали ще отделя пудинг? Защото целих и кучешка храна. Стигате лъчко. Тина, то не яде бомбоните. Може ли Айде, яде Тина сега. кучешка храна е това? Не ми се паднат два пъти кучешка. Може ли? Тина. Може ли едно бомбонче? На мен ми се падна Да, лайм. видиме. Какво ще падне сега? Падна ми се лимон. Лайм. Може ли да ми дадеш едно? Не може, спрете. Овела на друго място. Чука всички искат да гледат. Вижте зад мене блока. Ми градинката. Чакайте да си стегнем. Дано това да е вкусно. Не плюй върху мене. Чорапи! Тъгли ти. Обещах. Взимай телефона. Аз ще взема кокоси или бебешки. Кокоси или бебешки кърпички искам. Бебешки кърпички или кокоси. Може да ми извадиш кокоси или бебешки кърпички? Не, чакай. Чакайте малко, дече. Това не мога да го извада 5 часа. На плюс и е равно на сърчице. Ю плюс колко? Ето ти. Да ги сложиш. Сложи ги вътре. Значи от този там ли си? Изпадаха два. Спри! Ох, елата. Сега да теглим! Дай телефона да държам. Така. Сега ще ми се падне или кучешка храна, или кокос, или бебешки кърпички.
На здраве на всички. Вижте ли? Вижте. Кокос. Не, чакай. Бебешки кърпичка. Ма те са вкусни. Бебешките кърпички са вкусни. Не мога да си измък. Може ли да... Не съм с ховерборд, да. Да си го покажа. Не. Бебешки кърпички. Много. Кофата ли? Да. Добре, ще си стегля. Аз искам... Да. Не, чакай. Ето. Аз искам това малко по-шарненькото. Чакай, ще се поря тук. Съжалявам, че видите кутията. Добре, аз изтеглих шаренко. Дано ми се падне тути фрути. Какво беше това? Я да ми погледна кутията. Това би тути фрути. Извинете ме! Да. Сок. До сок. Това беше гнусно. Сега теглим с отворени очи. По-точно без да гледам какво теглим. Кари, вземи за малко кутийката. Bluetooth waiting for pairing. Пестине! Ужасът се завръща. Това беше развалено яйче. Не беше много приятно. Сега тя тегли. Спря го на пауза. Още малко останаха. Да. С отворени очи. Паяк! Къде? Шегувам се. Отворени очи. Затворени очи. Сега. Това си избрах. Не, без да гледаш. Аз това си избрах първо. Не, няма да си избереш. Така. Добре. Да, ти си къде? Ама то може да е бебешки кърпички. Не. Те гледай са затворени очи. Чакай си да бъркаме. Баща ли? Тук? Кокоща. Айде, сега аз си тегля от шепата. Така. Аз съм с ховерборд.